Здравейте! Тъй като много хора правят запитвания към мен за придобиване на имот по давност, днес бих желал да засегна тази тема, а именно, може ли този имот да стане ваша собственост по законен начин? Много хора не знаят, че законът за собствеността предвижда такава възможност. Тя се нарича придобиване по давност. Но има важни условия. Нека да ви обясня накратко. Законът позволява да придобиете имот, ако го владеете явно, спокойно и непрекъснато поне 10 години. Не е нужен договор или нотариален акт, но трябва да се държите като собственик, да поддържате имота. Владението непременно следва да е явно и не смущавано, да не е прекъсвано в периода, в който сте владели имота. Ако сте придобили имота добросъвестно, например чрез сделка, която после се оказала невалидно, срокът е още по-кратък. Тогава законът предвижда 5 години. Но само времето не е достатъчно. Доказателствата също са от ключово значение. По доказателства тук следва да имаме предвид разписки, плащания, свидетели на вашето владение. Тук е важно да се действа правилно. Ако подозирате, че имате основание да придобиете имот по давност, не отлагайте. Потърсете юридическа помощ, за да не загубите това, което реално вече е ваше. Свържете се с мен, адвокат Иван Соколов.